Здравей, днес ще ти представим един истински случай на някой, който му се е случило и който е успял да използва застраховките по начин, който да му помогне и да му изгради нататък бъдещето. За какво става на въпрос? Остани с нас до края, за да разбереш. Здравейте, казвам се Димитър Борисов и ще се радвам, ако мога да помогна на вашите клиенти и въобще на хората, които имат нужда от застраховки. Започваме директно с въпросите. Можеш ли накратко да се представиш с какво се занимаваш или по-скоро с какво си се занимавал във времето, в което си живял в Германия? Ами, за времето, през което живях в Германия, за около 5 години, не са малко, не са и много. Аз бях шофьор, една от моите работи. Как стигна всъщност до решението да сключваш някакви застраховки? Някой подсказа ли ти, получи ли така от някой някаква информация? Как се стигна до това решение? Аз винаги съм се интересувал от застраховките, но попаднах на един колектив от колеги, които повечето бяха германци и благодарение на тяхните съвети, понеже те имат култура на застраховане в тази Мгм. държава, за разлика от нас, те ме убедиха, че трябва да имам правилните застраховки за мен и съответно аз ги изключих. Какво всъщност ти се случи и очаквал ли си изобщо да ти се случи нещо подобно? Естествено, че не съм очаквал да ми се случи нещо подобно, но в крайна сметка всеки един от нас и всички хора знаят, че всеки един момент на всеки би могло да се случи абсолютно всичко. Така че аз помислих по този въпрос и може би на време сключих правилните застраховки за мен, които последствие ще ги обясна колко и как ми помогнаха в живота. А какво всъщност се случи? Ами, докато бях и работех в Германия, всъщност разбрах, че имам някакво заболяване. В крайна сметка, да, никой не е застрахован, което впоследствие от ходене по болници и по мъки се оказа, че няма лечение. Благодарение на това, че бях сключил предварително застраховка за моето здраве, се оказа, че застраховката ми помогна много за бъдещето ми, което предстои от тук нататък. Смисъл. Окей. А какви застраховки изключи всъщност при нас? Застраховките, които сключих при вас, са първите застраховки, които сключих застраховка за моя автомобил, съответно гражданска каско. Съответно, следващата ми беше юридическата застраховка. Третата застраховка, която сключих при вас е за моето здраве, която е широко спектърна, тя обхващаше абсолютно всичко. Четвъртата е застраховка за щети на трети лица и това общо взето ми бяха застраховките, които общо взето всичките съм ги използвал и всичките ми дойдоха в правилния момент. А какви бяха твоите притеснения в момента, когато ти се разви това заболяване? Първото ми притеснение, което получих е съответно самия застраховател да не ми изплати щетата, която имам за моето здраве. Но впоследствие спрях да се притеснявам, тъй като аз имах предварително застраховка за юридическа застраховка за адвокат, която Мгм. можеше да е пълно безплатно. И оттам вече нямах никакви притеснения, че ако няма да ми изплащат, аз ще активирам и другата застраховка и бях спокоен. А всъщност, ако нямаше тази застраховка, как щяха да изглеждат сега нещата? Аз съм си мислил много по този въпрос и отговора може да бъде само един, при положение, че работех в Германия. Знаех, че вече не мога да работя така или иначе. Единственият път, който можеше да имаме, да се прибера отново в България. Съответно и в България нямаше как да работя. От тук нататък нали, едно тичане по мъките. Може би трябваше да се пенсионирам в България с някаква минимална пенсия, която нямаше да е повече от 200 евро на месец. Това го знаех предварително и с тези пари всеки един от нас знае, че въобще не може да се живее. Това ми Мгм. беше най-големите притеснения, че може да се случи. А какво всъщност получаваш от твоята застраховка в момента, въпреки че си в България? Ами от моята застраховка аз мога да спомена само, че получавам това, което всъщност съм получавал при моята последна работа като възнаграждение.
поне така си бях направил аз самата застраховка. И сега в момента нямам никакви притеснения, защото аз получавам абсолютно същите пари като един работещ нормален човек в развитата държава Германия, само че тези пари в момента ги получавам в България. И в момента нямам абсолютно никакви притеснения за разходите, за ежедневието, за месеца и за каквото и да е. Тоест ти получаваш всеки месец една определена сума, която е равна на Абсолютно. това, което си получавал там. Абсолютно всеки месец, като си има предвид, че самия застраховател, съответно, може да се каже, че всяка година ми покачва самата пенсия с минимален процент, в зависимост от инфлацията в световен мащаб, така че всъщност тази пенсия не може да се намали, тя може само единствено да се увеличи и да отива нагоре. Беше ли процесът сложен за теб или всичко беше още от самото начало ясно? Процесът въобще не беше сложен за мен, защото цялата документация, която трябваше да предам, аз се предадах на вас и от тук нататък аз нямах абсолютно никакви ангажименти, просто комуникирахме с теб по телефона и вие ми свършихте абсолютно цялата работа, така че за мен беше много просто и елементарно. Целият процес мина много гладко. Как застраховката ти помогна реално финансово и психически? Финансово ми помогна, аз си запазих стандарта на живот, който съм го поддържал преди. А Мгм. когато един човек е финансово спокоен, може да се каже, че и психически е добре и не се притеснява за нищо, защото може да си реши абсолютно всичките проблеми. Сега в момента не мисля къде трябва да работя, колко трябва да взимам, просто имам време да обръщам на здравето си, на близките и на роднините в тази си ситуация. А реши ли си напълно проблемът след изплащане на обезщетението? Да, определено мога да кажа на 100%, че си реших абсолютно всички проблеми. В момента нямам никакви проблеми, спокоен съм, и това ми реши абсолютно всичко за моето бъдеще. Как се промени отношението ти към застраховките след всичко, което си преживял? Ами, промени се до толкова, доколкото сам за себе си прецених, че може би съм изпуснал няколко години назад да се възползвам от застраховки, а всъщност те са създадени единствено и само да помагат на хората в всякакви различни трудни ситуации. Така че в момента си поддържам всичките застраховки, спокоен съм и нямам никакви притеснения за моето бъдеще. Какво би казал на хората, които смятат, че застраховките не си струват? Бих посъветвал всички хора, които нямат застраховки, да се замислят върху това нещо и върху своето бъдеще, защото живеем в доста динамичен свят. За съжаление има много болести, много инцидентни, всички сме забързани на някъде, случват се всякакви неща и един човек, когато превантивно не е помислил за себе си, вече идва един момент, когато вече е късно и не може да направи нищо по този въпрос, така че да помислят малко по-отрано, да сключат застраховки, отговарящи за тях, за конкретния случай, за да бъдат спокойни за бъдеще. Ами, благодаря ти за твоето включване от България и пожелавам ти всичко най-добро и крепко здраве!